конструктивно и сигурно ще бъде много полезно. Моята идея беше някакво семпла. Тоест, сигурна съм, че много малко хора са запознати с разликата във втората и третата стъпка на методиката. Но по-скоро цялостния концепт на методиката с тези два етапа, нали, първо на национално ниво, после персонализацията и третата накрая приливането, което, нали, възниква по тази причина регионални, национални. Това във всички случаи ще бъде полезно за всички, за всички нас като избиратели. А иначе се опасявам да не оттъкчаваме останалите. Така, че лично аз съм чела и стенограмите, ясно, че, нали, първият подход беше общо в рамките на една партия в цялата страна, а сега подходът е в рамките на всеки район. Само че в първия случай се дърпаше само от една партия, а сега се дърпа от различни партии. Това е разликата и да видим как ще проработи, сигурно добре. Да, разбира, да, аз просто си мисля, че всички присъстващи тук така са запознати в детайли и с предишните методики и с процеса, но сте права, че дали едно такова схематично изброяване, просто простен начин, да, на философията на получаване на крайните резултати, ще отпомни. Извинявам се, че отново аз не ще взема думата, професор. Предполагам, че той ще взема късно. Втората стъпка е задължителна. Тоест, тя не е сменена по наше желание, тя е задължена не случайно сега, тя е на база на член 251, а не е 4 от изборния кодекс. Там изрично е записано, че броят на мандатите в избирателните райони се определя по метода на Херни Майер, на мандатите по партия. В избирателните райони. Така че, като се знае първо, че Благоевград има 11 мандата, тези 11 мандата трябва в избирателния район да бъдат определени по метода на Херни Майер. Между самите партии. Като сега беше в рамките на една партия, сега се разпределяха и в рамките. Беше така, но това е сменена философия. Някой не аз, а от депутатите е променил изборния кодекс. И това за това говорим. Да. Това да няма да бъде така, ще бъде по другия начин. Да. Ние за това тръгваме по този път. Иначе никой не е чак толкова, нали, елементарен, да ли кажа, прост, нали, да се затруднява работа и някой има нещо готово да ни го използва. Просто стигнаме до тук, както виждате, първата стъпка е същата. Тя се определя по един същ начин, така е записано в стария изборен кодекс, и по-точно закон се казваше тогава. Нали? Но тук изрично е записано, няма представа кой го е записал, знам, че са участвали експерти при изготвянето на изборния кодекс, аз не съм участвал. Да. Но това е записано. И след като е записано, стъпка 2 е задължителна за нас. След като проложим стъпка 2, именно определим за всеки един многомандатен избирателен район, как да бъдат разпределени техните мандати по партии, след това се оказва, че някоя партия има по-малко глас мандати, а друга има повече. И трябва да стане преразпределението по обратния метод, на който е бил преди това. Значи, преди 4 години е било обратно. Госпожа Цонева каза, тогава общото е било, че броя на мандатите на партия остава един и същ, а се е извършило преразпределение между съответните райони. Да, но тук законно го казва. В районите остава толкова по този мандат. И именно за това сме търсили друг начин, чисто математически, защото това е математическа задача, да решим задачата. И тъй като, нали, в предната методика се използвали разни понятия като тяжест и така нататък, това и са чисто математически понятия, но в този закон изрично е записано, че всички разпределения, преразпределения се правят по метода на най-големия остатък. Метода на Херни Майер фактически частен случай на метода на най-големия остатък, иначе математически. Е, така се казва. Значи методът се казва, по друг начин се казва. Да, Хамилтон преди 200 години, но как и да е. Хер после си го присвоил тук и Майер се е друго.
Внимавам се определено. Това са подробности. Това е просто отклонение. Може да трябва нещо. Нека да довършим само едно да навършим. Значи, след като е задължително втората стъпка, третата стъпка остава за преразпределение. Там се ползва философски, както вие казвате, долу-горе същия начин за разпределение. Значи, когато някой има в повече мандати, ние ще вземем от него този мандат, който му е с най-малка тяжест, както се казва при предния метод, но тук казваме ние тежест с най-малка коефициент. Ще вземем този мандат и ще го дадем на друга партия в същия мир, тъй като не трябва да се разминават избирателните райони, ще го дадем на друга партия, която с останали най-голям остатък. Следващия, и по този начин се запазва правото на разпределение, докато се стигне до крайният резултат. Сега, имаше спорове дали този метод е сходим и т.н. Няма как един метод, който е с крайен брой стъпки, да ни е сходим. Така че това е елементарен математически въпрос, но той е въпрос предимно за математиците. Сега, по-скоро бих помолил професор Калинов да ви каже нещо друго, което е съществено. Защо този метод е именно метод на пропорционално разпределение, защото при стария метод има разминаване, което може да се да доведе до нежелана резултата. Просто някакви принципове почиват нещата. Първо, значи в световната литература метода най-големи остатък за пропорционално разпределение не е добре разработен. Това е факт. И затова той не се използва никъде, освен България, Гърция, Италия и Испания. Така, как ще е. Сега първият принцип, на който почива новата методика, това разбира се, член 251 алинея 4, тук няма да мени. Втория, вече другите принципи са математически. Първият математически принцип е, че броят на мандатите по райони, веднъж фиксиран от ЦИК, в нито един момент на решаването на задачата не бива да се пипа. Това е като аксиома. Метода най-големия остатък дава възможност да се остава в квотата, това безспорно е предимство на този метод, но има нещо друго, че старото разпределение, използвайки тази терминология тежести на мандатите по райони, най-голяма тежест, най-малка тежест, и започвайки изчислителния процес от фиксирана партия, даваше различни резултати, ако тази партия се промени. Ако не се почне от РЗС, както беше по-рано, се почне от друга партия. Променя се разпределението на мандатите по района. Значи нашия метод е метод, който осигурява единственост на решението. Не само сходимост, а единственост. Съществуване и единственост на решението. Така че разпределението на мандатите не зависи от реда, по който почва. И това според мен е едно от основните предимства. Второто основно предимство на този подход, който сега използвам. Това е, че всеки подаден глас се използва веднъж и само веднъж в изчислителния процес. В старата методика гласовете се използваха по два пъти. Защото изчисляването на тежестта на мандатите не зависеше от това дали те веднъж са участвали да се разпредели по метро най-големия остатък или не са участвали. Това е недопустимо и именно поради това се получаваше една диспропорция в разпределението на мандатите по райони, така че в райони, в които някоя партия концентрираше голям брой гласове, те имаше възможност да вземе много повече гласове, отколкото реално това би трябвало да бъде. Така че при тази ситуация този новия подход, да кажем, освен математически предимства, нареко има и чисто политически и законови предимства. Нещо повече, значи в електоралната математика, да наречем, има мерки, които измерват пропорционалността на разпределение на гласовете, сравнена с пропорционалността на разпределение на мандатите. И
Тези мерки, когато се приложат, да кажем, върху данните от 2009 година, се вижда, че новото разпределение дава по-справедливо или по-справедлив резултат, да нарекам, но по-пропорционално и от математически, от всякаква гледна точка, което не е за пренебрегване. Така че това са принципите. А технологията вече, която ние прилагаме математическата, тя следва от тези принципи, според мен не е вторична, така да се каже, в случая. Значи ние сме приложили тази техника и върху данни от 2009, и върху данни от 2005, и между другото, понеже някои колеги така искаха готов софтуер да им дам, бих им казал следното. Точно един час, данните от 2009 година с Excel могат да ги направят. Точно един час работа, не повече. Така че всеки един, който иска, тук няма сложна математика, би могъл да провери алгоритъма как работи. Сега искам да обаче нещо друго да кажа. Не бива да се фаворизират алгоритмите математическите, защото винаги няма значение дали използваме метод на ДОМ, на най-големите остатъци, на нечетните делители, който иска да си изберете. Винаги може да се измисли контрапример, при който контрапример алгоритъмът да не работи. И това е универсална и недостатък на всички алгоритми, независимо дали са алгоритми на най-големия делител или на алгоритми на делителя или на най-големия остатък. Така че аз мисля, че тази методика, която сега въвеждаме, тя от всяка гледна точка е, според мен, е по-съответстваща и на интересите на обществото, и на закона. Това е моето мнение и разбира се, аз имам аргументи да го стоя. Значи, нищо, че от математическа гледна точка говорим за датата, така нататък, но на всички би трябвало да е ясно, че примерно, когато остане остатък 5 и като виж остатък 4, това е ясно, че този остатък не е нещо, някакво число абстрактно. Това са брой гласове, които са получени от една партия в един район или било това национално ниво. Значи, що ми е, имаш остатък 5, а другото остатък 4, много е ясно, че това все пак е тенденс. Този мандат, в който има остатък 5, има повече гласове, сравнение с другия, който има остатък 4. Така че на практика това се пак е една тежест на самия допълнителен мандат, който се получава. Защото като получиш с остатък 5, значи там се гласували повече хора, затова и остатъкът ти е по-голям, нали, за тебе. Реално действителни гласове. И затова вече, когато правим и преразпределението, в района се гледа другия по-голям, по-малък остатък. Тоест, числото от действителни гласове, които са били получени. И когато вече имаме на една и съща партия, трябва да има два допълнителни, както се вижда тук, че са били получени мандата, тогава се гледа с кой по-малък остатък са получили в някой друг район, защото там тежестта на този мандат е по-малък. От тази гледна точка, защото не са получили по-малко действителни гласове. Нали разбирате, че то пак си е тежест. Този остатък не може да се появи от нищо. Аз не оспорвам метода. И затова се отнема този допълнителен мандат, където те са получили по-малко действителни гласове в този район. Логиката е такава. Затова той се отнема. Това е вече логия, вече, която е подробност. Въпросът сега са принципите. Аз искам да изясня, че ние не оспорваме по никакъв начин метода. Че той е справедлив, несправедлив, верен, неверен, не дай си Боже. Изобщо не става въпрос за това. Нашето усилие беше насочено в посока да може гласоподавателите да вярват, че действително техният глас по отношение на пропорционалност, справедливост през тази методика е по-добре защитен. Това е основното ни усилие. А както и професор Калинов каза, ние сме си направили труда и сме направили публикация. Сравнили сме 2009 разпределение на мандати, 2013. Тоест, нашето усилие е в това да покажем на публиката, че този метод, по какъв начин работи, ние сме го направили, вярвайте. И там няма никакви колебания по отношение на пропорционалността и по-високата справедливост. Аз лично съм убедена в това и не е оспорвам.
цялото усилие, че ние искаме да вдигнем комуникацията на различно ниво, между ЦИК и граждани. Включително и с идеята за това, че те трябва да имат някакъв триплие, какво не знам, който да знае какво става с гласа, като го пусне в урна. Какво става точно? Какво прави комисията? Какво джунгат софтуерите? Накрая какво излиза? Защото, повярвайте ми, вие работите тук като огромно напрежение. Хората отвън, градски легенди се разнасят. Как някой натиска едно копче, като той софтуер, дето има друг софтуер. Как става, какво не става? Вие чули ли сте ги тия? Да. Да. Значи, за избори това е неприятно да го има. Защото това влошава доверието в процеса. Ако българите не вярват, че техните гласове действително достигат до мандатите и няма никакъв софтуер, втори, трети, пети, повярвайте, ние запасваме да се отвори кода, за да се разсеем. Вярвайте ми, че дори да отворим кода, да? Тези хорски приказки няма да спрат по никакъв начин. Ще спадне и тогава много повече хора ще могат да свидетелстват, че не може да има втори софтуер. Професор Корилов ви каза един час в Excel и сте готови. Щом го казвате това, значи не разбирате какво говоря. Един час в Excel и сте готови е израз точно на антипода на моето усилие, което това му обясня. Не е така. На всякъде по света се правят усилия, може да се изправят. Може ли да кажете, къде в света се публикува гов? Се правят усилия хората да разбират какво се случва. В България има 21% доверие в избирателния процес, безпрецедентно ниско сред 148 страни. Средното доверие в избирателния процес е 51%. Това е смущаващо и за това хората не вярват. Може ли само да ви питам нещо? Дали има някъде друго да отворим жалба? Това е така и аз безкрайно съжалявам, че е така. Обаче процесът на обработка на резултатите не 100% определя това ниско доверие. Да, има много други стъпки, много други неща, които трябва да бъдат направени и дори точно обработката на резултатите има сравнително относително малък процент. Иначе аз съм абсолютно съгласна с вас и това, което вие казахте за обяснението на движението на гласовете, включително и нали, това съм чувала как бюлетините на ръка се броят в ЦИК, след като нали, преди да се премине към повторното въвеждане на данните, да, за мен ми звучеше абсурдно, но действително има много ниска култура, за която не са виновни избирателите, виновни са институциите, аз го споделям това нещо. Мисля с общи усилия, бихме могли да стигнем до това сега. Действително е трудно, нали, математиците очевидно да обяснят по достъпен начин този процес. Аз мисля, че всички разбрахме нали, от днешната, ако мога да кажа така презентация, горе-долу разбрахме проблемите в Винас офиса. Много се надявам и с моите колеги така да ги обсъдим с ваша помощ и да стигнем до някаква достъпна информацията.